О, брат. Ботамат. Майко, брат. Какво става, хора? Най-накрая карам пак колесе и съм с много колело. Между другото, 8 часа сутринта е, 8:20 нещо такова. Малко раничко, бая даже. Тя малко аз да покарам да снимам малко на парка, да отесвам тия колело. Той между другото е Девинчи Уилсън. Коя година не съм сигурен. Тук колко стъкла има, стига бе. Взема някой гума спукам. Нещо дай да метнем. Значи. Няма нещо случайно. Ома, чакай малко. Си газал гумата. Добре, не падна веригата. Майко! Тази верига как трака постоянно. Така, качих се малко нагоре, за да се спускам още. И сега ще мина друг път, защото якото като цяло свърши. И сега ще карам другаде. Тъма не искам да видя ни скокчета. Дали са обрасли, защото отдавна не съм бил тук. Цяла пролет не съм карал и то всичко цъфнал. И
Сега искам да видя всичко как е. А не, много съм се изпитил. Чакай сега, поне на трета да бъда. Или на четвърта по-скоро, аре. И безаварийно. Те стълби тук са много гадни. Ама то мекото го бира. Сега, тук никакъв шанс да мина. И трябваше да ми е пределно ясно, че няма да там, ама... Какво да се направи? Еми ще минем от тук, ще заобиколим малко. Тези камъчки направо. Добре, сега. Надясно. Оп. Так. Сега може защо басейна. Ето исках да видя. Аз къде се приземих, то нищо не се вижда. Тук се развали скока. Добре. Там горе на левента ще обрасло. Заради не минавам от там. В момента обаче от и тук ще мина. Аре, едно много голяма съм, майко. Продължавам на тук. Тук пак ме лъзга. Сега от тук надолу ето склашо е там. Ай, нещо ме заболя кръста. Не е проблем. Продължаваме. Не знам какво беше той. Нищо му няма на колелото. Здраво. Газ. Скачаме. Дроп. Кап. Ти беше яко. Сега много съм жален, обаче мале. Ужас. Той беше спускането. Между другото, днеска е неделя. Имам още клипчета, по принцип от вчера, от съботата. Вчера също карах. Първо ти ще сложа, защото тук е най-интересно карането. И след това ще сложа кадри от скейт парка, малко е съм карал. И пак ще сложа кадри от дружбите, де сме карали вчера. И тъй, той ще е клипа днес. Бавно, защото трябва да сме тихи. Тук не е позволено да се кара. Добре. Уоу. Тото и не е толкова много, бе.
Добре, ще го изчакам. Его. Смятам да метна гапа е там. Стергав? Да, ето Рашко го платна. Правим ли го? Аз да го метна. Той не изглежда труден принцип. Може да дойде ли? Когато гледам за спомен ли? Аре, елате. Да снимате нещо. Ти ли ще заждам? Те няма за... Некоя човек, какво правиш, бе? Значи тук всичко по-плика трябва. Видимо. Значи... Стига бе, брат, с бреките. Оп, готово е. Да имаш случайно гайка. Сякаш малко повече трябва. Я... Снимам ли? А? Снимам ли? Да. Я виж ти дали ще е добра скорост. Да, добра ще е. Да, само ще трябва да дръпнеш. Зарли съм малко по-нататък, А тук има ръб. А? Аз ще скоча малко на тъй. Bottom out! О, не, много по-гаден отколкото... Майко. Много по-гаден от другия. Снимам, нали? Да, снимаш. Yes. Зътна ли? Аз мислех, че зътна. Не, не съм, но ботама от як. Омо! Шо има пръчки, бе, брат? Майко! Аз ще токс. Ама... На къде? Аз към стълбите да мина. Опа. Да, що? Здрасти. Здрасти на YouTube. Здрасти, YouTube. Знаеш какъв ми е канала? Крис, долу на едно хикс. Как? Крис, долу на едно хикс в YouTube. Може да участвам в TikTok? YouTube и TikTok, да, може. Кой, който си кажеш? Само да е някаква простия. По-малко? То с малкия му вика Не, ето и някакво чакай по-брат.
Не бе, шегувам се. Точно те. Точно. Бах, тази верига колко трака, брат. Крис долна 1 хикс в YouTube. Крис долна 1 хикс. Не ти ли казах вече, бе? Чай, ще дойда. Имаш ли качери видео? Имам едно само. Ма то от преди 6 месеца. А ти горе-долу как ще качиш? Не знам. Ето е. Тук съм обаче друго колело. Гледах та тебе. Те ли? Гледах та, да. Те ли? Да. Ево. Даже се чудих къде си. Те ли? Даже те търсих да ти гледам видеото. Аха. Ево, абонирай се тогава. Оно, брат. Ты такая. Къде бе? Аз не знам. Ба. Какво се става тук? Добре, пускай стълбите и сме надолу. Майко, тъпите стълби, брат! Майко! Какви са тия стълби, бе? Ай, ще успея. Браво, бе! Ба, си уде. Два пъти щях да... А? Омо. О, брат, какво става тук, бе, брат? Къде са тези линии, бе, маняк? Тук само струшим колета. Чакай. Майко. Стига, бе! Идва още един. Да. Там дето настрани отиде. Оре, ти с какво направиха? Тази линия никак не ми харесва, между другото. Поне първите два. Първите два дълги сета стълби бяха много тъпи. Обаче не дет се фърляш там. Дет срещнахме при Да, дето след това срещнахме едни хора. Там е много яко.
О! Какво става тук, бе? Да, да, какво става тук, бе? Момчета, има дроп. Къде бе? Тука. О, къде бе? Какво чакай, бе? Ти утли се да уметнеш. Ти са гази. Ох, май. Не, няма да минаваме тук. Ти утли се. Брат, ти ще мога с газ. Да, ама. Ама... Дай да видя, бе. Малко не ми харесва, че има стърно около. За мен направи. Давай аз. О, оба. Аре, ма. Аз сега докато са... там ще я закупче, май. Тук право да прия колицина. Остане? Готино. О, давай, давай. Този не се обажда. Майко, тези камъчки, знаеш как ми лъзга от тях. Мале, ще аз се убия. Остави го, е той новобранец. Не! Та, хора, това е края на клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, натиснете лайк бутона, абонирайте се също, ако ви харесва канала ми. Предстои да направя байк чек на това колело. Ще бъде обаче в друго видео, след като качвате. И искам също да знам дали първият клип, който съм качал, ви хареса повече относно това как е обработен. Музиката, която съм слагал, нали, и такива работи. И дали искате да виждате повече карани в клипчета, защото в този клип гледах да има повече карани, обаче като цяло не съм слагал никаква музика. И като цяло искам това да ми напишете в коментарите какво мислите. Да, очаквайте още, абонирайте се, лайк, сабскрайб, коментирайте и до скоро!